45 години комунизъм и съветско управление, руските интереси имат своите представители тук. Старите комунисти, БСП, тези партии са свързани с Русия. Русия е богата страна, може да финансира политически партии. И понеже сега ги е яд, че сме влезли в НАТО и в Европейския съюз, разбира се, те ще се опитват да бранят своите интереси. Но пак не забравяйте, за Русия България е особено болезнен случай, защото те смятат, че ние сме много близка страна до тях, нали, българи и руснаци, заради езика, заради историята, заради освобождението. Те мислят, че ние сме длъжни да се съобразяваме с Русия, че им дължим благодарност заради това, че са ни освободили от турско робство. И те ни гледат малко като провинция. По времето на комунизма България беше една от най-близките сателити на Москва. Чехия имаше своята Пражка пролет. Варшава солидарност от 1981 още. Унгарските събития. България винаги е била послушна и е козирувала на Москва и на Кремъл. За тях ние сме техни хора. И когато правим самостоятелна политика, те се ядосват особено.